Слава да бъде на името Ти, Триединни Боже, Отче святи и праведни и Творецо и Господарю на Вселената. Господи Исусе Христе, Царю на царете и Господ на господарите, животворящи святи душе, чрез когото всичко диша, живе и съществува, поклон на святото Ти име. Събрани сме в името и достоинството на нашия Господ и Спасител Исус Христос и те молиме, Отче святи, погледни милостиво над нас, помилвай ни, прости ни греховете, очисти ни от всяка неправда. Молим и Ти, Исусе, простри Твоите прободени ръце и благослови ни с мир, със здраве, с утешени и царени. Душе на истината, пади между нас и ръководи това събрание. Молим и Те да помилваш и нашите приятели, нашите брати и сестри, ония, които все още не са дошли, ония, които няма да дойдат и са някъде по болнични легла или по домовете, като Здравка и други, които са болни. Ти си Бог отблизо и Бог отдалече. Простри ръцете си и посети ги и изпълни ги там, на място ги изцери и вдигни от болничните легла. Да, Господи. Молим и Те, помилвай ни, отвори ума ни да разбираме писанията, отвори сърцата ни и очисти сърцата ни, Господи, да не излиза нищо нечисто от тия сърца, но там да бъде пълно със Святия Дух и Словото Божие. И това Божие Слово да живее в нас и ние да живееме в Словото. Да, Господи. Защото в това Слово има Дух и живот. Слава да бъде на името Ти. Молим и Ти, Господи, за нашите родини, които стоят далеч от Теб. Молим и Ти за ония наши родини, които са излъгани от този свят или лъжи учители с лъжливи доктрини и лъжливи учения и са се отклонили от пътя на истината и страдат. Ние те молиме да им говориш директно, Души святи, защото вярваме, че такава е волята Ти, Отче святи и праведни. Директно да разговараш с хората, защото като се препредават Твоите думи от уста на уста, от човек на човек и всеки прибавя, друг отнема и така си създават учения, които са далеч от истината. Амин. Ние те молиме да ни опазиш от такива ереси и такива лъжливи учения и лъже пророчества в последно време. Ти чрез апостол Йоан предупреждаваш, че ще се издигне лъже пророк, който ще мами хората и ще подготви идването на личността Антихрист. Ние те молиме, Той е лъже пророк и тия лъже пророци да ги разкриваш на време, да ги изобличаваш. Господи, ето, благодаря Ти, тази нощ ми показа, че тук подай намазан с някакъв асфалт, говорило се неща, които ние не сме говорили и се разпространяват някои лъжи и клевети и ние те молиме да докараш тия хора до покаяние. Тия информатори да престанат, защото ето чух, че този, който негодуваше, казва, имам информатори при вас и те ми докладват. Моля Ти, тия информатори, Господи, да ги смамреш и да ги научиш да внимават какво говорят, да не говорят от себе си, за да не пострадат самите те. За това настроение между хората. А те молим и този асфалт от пода да бъде очистен. Амин. Да, Господи. Чрез истината. Амин. Чрез самата истина. Благодарим и Ти, славим и Ти, те величаваме и те молим да бъдеш между нас, да ни дадеш дух. Да пееме с дух. Истина.
Да проповядваме с дух и истина, да се покланяме с дух и истина. Слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, бъди между нас поклон на името Ти. Амин. За Христина. Моля. За Христина виждам кукиче. Кукиче ви, да. Чакаме благословение. Thank you.
sreća. Thank you.
три моду. Oh, God.
11 глава от Йоанна. Беше болен някой си Лазар от Битани, от градеца на Мария, сестра и Марта. А Мария, чийто брат Лазар бе болен, беше оная, която помаза Господа с миро и утри нозете му с косата си. Сестрите проводиха да му кажат: Господи, ето оня, когато обичаше болен. Като чу това, Исус рече: тая болест не е за умиране, а за слава Божия, за да се прослави чрез нея Син Божий. А Исус обичаше Марта и сестра и Лазаря. И когато чу, че е болен, престоя 2 дни в мястото, дето се намираше. След това рече на учениците да идем пак в Юдея. Учениците му рекоха: Рави, сега юдеите искаха с камъни да те убият и пак ли там отиваш? Исус отговори: нали 12 часа има в деня, който ходи и деня не се препъва, защото вижда светлината на този свят. А който ходи нощта препъва се, защото светлината не е в него. Той рече това и после им каза: Лазар, нашият приятел, е заспал, но отивам да го събудя. Учениците му рекоха: Господи, ако е заспал, ще оздраве. Исус бе казал за смъртта му, а те помислиха, че говори за сънно заспиване. Тогава Исус им рече открито: Лазар умря, ала се радвам за вас, че ме нямаше там, та да повярвате, но да идем при него. Тогава Тома, наричан Близнак, каза на съучениците: да идем и ние да умрем с него. Като дойде Исус, намери, че той е вече от 4 дена в гроба. А Витана беше близо до Йерусалим, около 15 стадия. И мнозина юдеи бяха дошли при Марта и Мария да ги утешават за брат им. Марта, като чу, че иде Исус, посрещна го, а Мария седеше вкъщи. Тогава Марта рече на Исуса: Господи, да беше тук, нямаше добре брат ми. Но и сега знае, че каквото и да поискаш от Бога, ще ти даде Бог. Исус и рече: брат ти ще възкръсне. Марта му каза: зная, че ще възкръсне при възкресението в последния ден. Исус и рече: аз съм възкресението и животът, който вярва в мене и да умре, ще оживе. И всеки, който живее и вярва в мене, няма да умре до века. Вярваш ли това? Тя му рече: да, Господи, аз вярвам, че ти си Христос, Син Божий, който иде на света. Като каза това, отиде да повика сестра, с Кришон, сестра си Мария, и рече: Учителят е тук и те вика. Тая щом чу, стана бързо и дохожда при него. Исус още не бе дошъл в градеца, стоеше на мястото, дето го бе посрещнала Марта. Юдеите, които бяха с нея вкъщи и утешаваха, като видяха, че Мария стана бързо и излезе, отидоха подирай, мислейки, че отива на гроба да плаче там. А Мария, като стигна там, дето беше Исус и го видя, падна при нозете му и рече: Господи, да беше тук, нямаше да умре брат ми. Исус, като видя да плаче и дощите с нея да и да плачат, разтъжи се духом, смути се. И рече: де сте го положили? Казват му: Господи, дойди и виж. Исус се просълзи. Тогава юдеите казваха: гледайте колко го е обичал. Някой пък от тях казаха: не можеш ли тоя, който отвори очите на слепия, да направи щото и тоя да не умре? А Исус пак тъгуваше в себе си, дохожда при гроба, това беше пещера и камък стоеше отгоре. Исус казва: дигнете камък. Сестрата на умрелия Марта му казва: Господи, мирише вече, защото от 4 дена. Исус си дума: не казах ли ти, че ако повярваш, ще видиш славата Божия? Тогава стигнаха камъка от пещерата, дето лежеше умрелият.
А Исус дигна очи нагоре и рече: «Отче, благодаря ти, че ме послуша. Аз и знаех, че ти винаги ме слушаш, но това казах за народа, който стои наоколо, за да повярва, че ти си ме пратил». Като каза това, извика с висок глас: «Лазаре, излез вън!» И излезе умрелият с повити ръце и нозе и погребални обивки, а лицето му забранено с кърпа. Исус им казва: «Разповийте ги, оставете го да ходи». Тогава мнозина от юдеите, които бяха дошли при Мария и видяха, що стори Исус, повярваха в Него. А някои от тях отидоха при фарисеите и им разправиха, що стори Исус. Тогава първосвещениците и фарисеите се събраха на съвет и казваха: «Какво да правим? Той човек върши много чудеса. Ако го оставим, тъй всички ще повярват в него и ще дойдат римляните тъщени, разорат и страната и народа». Един пък от тях на име Каяфа, който нея година беше първосвещеник, и им рече: «Вие нищо не знаете. Нито помислите, че за вас е че за нас е по-добре един човек да умре за народа, отколкото цял народ да погине». И това не от себе си казано, като беше нея година първосвещеник, предсказа, че Исус ще умре за народа. И не само за народа, но за да събере заедно и разпилените чада Божи. От този ден проче се изговориха да го убият. Поради това Исус вече не ходеше явно между юдеите, а оттам отиде в една местност близо до пустинята в града, наречен Ефраим, и там стоеше с учениците. Наближаваше Пасха, юдейска, и мнозина от цялата страна отиваха в Йерусалим пред Пасха, за да се очистят. Тогава диреха Исуса и, стоейки в храма, думаха се един другиму: «Какви се струва, дали ще дойде на празник?» А първосвещениците и фарисеите бяха дали заповед: ако някой узнае де е, да обади, за да го уловят. Амин. Амин. Да, може да се. От предната глава научаваме, че юдеите искаха да го убият с камъни в Йерусалим и затова той мина от татък Йордан. От татък Йордан, и те беха там с учениците. И тук обърнете внимание, защото аз съм говорил по това въпрос, но много пастири говорят работи, дето не знаят, и се сърдат и казват, че Мария Магдалена му е измила нозете и му е избърсала с косата си, а вижте какво пише. А Мария, чийто брат Лазар бе болен, беше оная, която помаза Господ миру, отри нозете му с косата си. Пето го, каква Мария Магдалена? Пето, кой е отрил нозете? Мария, при която той отива. И така Исус знаеше какво има да стане и каза на учениците си, че трябва да отидат при Лазар в Витания. Витания е на 185 метра един стадий, колко стадии беха там? 3 км от Йерусалим. На разстояние 3 км от Йерусалим. Витания е в Юдея. И учениците му казват: сега юдеите искаха да се убият с камъни, а ти пак отиваш там. Пак отиваш там. И Исус им казва, че докато е ден, нали, той трябва да работи, 12 часа има в деня и през тях е добре човек да работи, а не през нощта да се препъва. Но тук говори за друго препъване, за това, което ние се препъваме много често, защото не е светлината на Евангелието в нас. И затова, когато това Евангелие не е в ума ни, в сърцата ни, ние тогава се препъваме. Защото искаме да бъде нашата воля, защото искаме волята на човеки,
на велики човеци, на не знам какви. Место да търсиме волята на Отца, за който се молиме в Отче наш. Да бъде волята. И ако живееме така, че се съобразяваме с Неговата воля, няма да се препъваме. Но когато почваме да мислиме, да налагаме нашата воля, почваме да се препъваме, защото вече сме в тъмнина и смут. И така той каза на учениците, че Лазар е заспал. И е нормално, и днес много хора казват, когато един човек е болен, като заспи, той ще оздравее. Но тук ставаше дума за смърт. Лазар беше умрял. И тук има едно изказване на това, което съм слушал, че много проповедници се объркат и викат, нищо не мога да кажа по този стих. Вижте какво каза Тома. Тогава Тома, наречен близък, каза на съученици, да идем и ние да умрем с него. Някой път и ние говорим такива неща, нали? Да отидем и да умрем с него. Но тук има една много, много сериозна мисъл. Докато ние не умреме, за този свят няма да възкърсим. Ние трябва да умрем за това. Трябва да умрем за този свят. И тогава ще възкръснем. И така Исус наближи Битания, научи неговата сестра Марта, посрещна го и какво му каза? Господи, да беше ти тук, нямаше да умре брат ми. Вяра ли е това? Вяра е, че Исус щеше да го изцери. Но вижте, тук има в нея надежда. Но и сега зная, че каквото и да поискаш от Бога, ще ти даде Бог. Марта вярва, че Бог ще, че Исус ще възкреси Лазар. Това е нейна декларация, че каквото и да поиска, ако поиска от Бог Отец да възкреси брати, Бог може да го възкреси. Но когато Исус си казва директно, че ще възкръсне, вярата й беше до там. Почна да се огъва. Исус си рече, брат ти ще възкръсне. И вярата й се изпари. Когато й каза, че това, което тя говори, ще стане. Знам, че ще възкръсне някога в възкресение на мъртвите последния ден. Знае, тя това знае. Това знае. И тогава Исус се казва, всеки, който живее и вярва в мене, няма да умре вовеки. Вярваш ли това? Да. Вярваш ли, че дори и да умре ще живее? Тя му казва, да, вярвам. Аз вярвам, че ти си Христос, Син Божий, който иде на света. Който иде на света. Марта тича да каже на Мария, че Исус е дошъл. Вие знаете, че при едно посещение на Исус в дома на Марта и Мария, Марта тичаше насам натам, а Мария беше седнала при розетя на Исус и слушаше какво той говори. И Марта му каза, Господи, кажи на сестра ми да ми помогне. А той отговори, Марто, Марто, за много неща се грижиш, а едно е потребно. И Мария избра добрата част. Ние хората за много неща се грижиме. За много. От сутрин, от вечер правим планове, утре какво ще правим и се грижим, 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 а едно е потребно. Потребно е да слушаме Словото Божие, да мислим върху Него и да го изпълняваме. И Господ ще благослови така нещата в живота ни, че
всичко да се подрежда. И това, което пипнем, то ще става точно така, както трябва да стане. Когато първо търсим Божието царство, всичко останало се подрежда. Когато правим планове така, че направо утре ще пътувам там, ще отида, ще печела пари, нищо не става. Не се получава. Защо? Защото го правим от гордост, защото не искаме Господ да ни ръководи, а ние да си ръководиме неща. И така Витания беше близо, така 3 км, това се разбрахме. Мария отива и по същия начин пада при нозете на Исус. Господи да беше тук, нямаше да умре брат. И двете сестри вярваха, че ако беше Исус там, той щеше да и цари брат им, защото те бяха видяли вече много изцерения. Бяха чули, бяха видяли за много изцерения и в Йерусалим, и в Капернаум, и в Битеста, и навсякъде, и в Галилея ставаха чудеса и знамения. И те не можеха да се скрият, защото са, ето виждате, Витания на 3 км от Йерусалим. Това е все едно Герман, там или някои от селата, и това, което става около Йерусалим, всичко това се знае. И тя изповяда същата вяра. Ако ти беше тук, брат ми нямаше да умре. Исус като я видя, че плаче, както и дошлите с нея да плачат, разтъжи се духом и се смути. Някой проповядва, че в Новия Завет няма плачене. Има ли плачене? Абе, умрел е, брат, и не се притеснава, той е привол, какво ще плачеш? Ето тук виждаме, че Мария плаче. Юдеите плачат. И Исус се натъжи. И Исус се просълзи. Значи Исус може да плаче, ние няма да плаче. Исус се просълзи. Той знаеше всичко, какво има да стане. Но му стана мъчно за Лазар, който от 4 дни мирише там е в гроба. Исус се просълзи, а юдеите се чудеха, виж колко го обичал. И тук не можеше ли, това не е вяра, разбирате? Не можеше ли този, който отвори очите на слепия, не можеше ли да направи така, че той да не умре? И такива декларации правим и ние много често. Господ може да направи еди какво си. Господ може, ама няма да го направи, докато ти не отидеш и не поискаш, докато не повярваш. Той може да го направи. Той възкресява мъртвите. Е, Господ не можеш ли това да го направи? Ами не може, ама трябва да повярваш. Ако не вярваш, няма да стане. Няма да стане. И тук говоря за ония, които проповядват и казват, Бог и царава, вярваш, не вярваш. Не е така. Не е така. Ако не вярваш, няма да стане. Няма да стане. Защо тогава дойде и защо иска Исус да вярваме в Него? Ами ако ние не му вярваме, ние правиме Бога лъжец. Той казва, нали, аз съм възкресението и живота. И ние казваме, да, ама, нали, няма да стане това и царене. Аз не вярвам, че ти си възкресението и живота и въпреки това ти можеш да ме и цариш. Може, ама няма да го направи. При такива декларации няма да го направи. Разберете го. Всичко зависи от вярата. Трябва да вярваме на Тоя, който говори, да вярваме на Исус, но да вярваме и на Тоя, който говори. Ние сме свидетели на хора, които идват с разни претенции, аз съм такъв, аз съм инак, аз хотя, аз не знам какво правя, аз съм от 4 поколения евангелистка, нищо не става. Защо? Защото не вярват. Първо не вярват на това, което им говорим и второ не вярват, че ние сме Божи служители и не се получава. Когато човека повярва, всичко се подрежда и веднага става. Ето, напоследък виждам това, което става с хората, които получиха моментални изцерения.
моментално на това 16 годишно момче, когато му казваме, не може един християнин да бъде, да има магазин за оръжие и да продава оръжие. Той веднага затвори магазина, напусна тая работа, отиде и стана такъв пазач там, в една банка. Веднага! Не може тия книги да стоят тук в библиотека Дан Браун и не знам кой си. Веднага свали всичко, събра и свърли, детето му не дори да е нездраво. Отиваме в един дом и им казваме, не може това тук да седи в библиотеките ви, разберете. И свърлете ги тия комунистически идоли. Какво прави тук това Георги Димитров? Дали той е наредил да взриват църквата Света Неделя и са избили 200 души. Вие ставате християни и са участни. Веднага вземаха и ги свърлиха. На другия ден жената и царена от рак. А като отидеме при други наши брати и сестри, които... А, не, не, това е история. Това нищо не пречи. Не може, това няма проблем. Това не пречи или нещо друго. Представете си сега, Исус отива пред гроба и казва, отвалете камъките. Ама, Господи, ти можеш само една дума и камъка ще фръкне. Нали? Една дума и камъка ще фръкне и ти ще го изцериш. И ти ще го възкресиш. И ние точно това правим. Има неща, които ние трябва да направим. Има неща, които Бог трябва да направи. Има неща, които болният трябва да направи. Или да изповяда. Сега тук не може да изповяда, защото е мъртъв. Защото е мъртъв и защото Господ прави това чудо последно, преди да влезе в Йерусалим и преди да го разпънат. Тадано! Тия юдеи да повярват. Тадано, като видят възкръснал човек да повярва. От 4 дни в гроба и мирише. Там в Израел е много горещо. Той тук е така. Оние, които са имали такива случаи да се задържи. Не може да си представите. Аз съм имал малко така възможност, но Панчо, другия, не той, Панталей, Панчо е нацепил, спава. И казва страшно нещо. Не може, страшна смрът е, когато се разлага човешко тяло. Смърди, мирише. И въпреки това, че смърди и мирише, Исус отиде там при това войнаш труп, за да каже, Лазаре, излез вън. И некои казват, ако беше казал, излезте вън, щеха да скочат всички там в гробищата и щеха да се изправят. Защото той е цар на царете и Господ на господарите. Ние имаме представа за Исус, само че Исус е там един добър учител, много смирен, много кротък, нали, така любобилен, симпатичен, с кестенави коси, с сини очи, с седанкви и така нататък, много симпатичен. А той е цар на царете и Господ на господарите. Даде ми се всяка власт на небето и земята. На небето, на земята. Всяка власт. На земята, под земята, на небето, под небесната, той има цялата власт. Цялата власт. И други пък казват, еми той Исус един немощен мъченик, там разпънали го на кръста. Така е, разпънаха го на кръста и умря заради нас. И какво стана? Лазара излез и Лазар застава на вратата. Жив и царен, спасен, възкресен. Много от юдеите повярваха, наистина, тия, които беха дошли и обичаха Лазар, като видяха това, повярваха. И сега, ония, които казват чудесата, не са от големо значение, имаме си Слово Божие, не има нужда от чудеса.
Е, ако немаше нужда от чудеца, Исус немаше да прави това чудо. Нали? Той щеше да им каже, ето, ето ви Словото, след мен четирима евангелисти ще ми запишат думите, ще си ги имате записани тия думи. Нема нужда от изцеления, нема нужда от чудеца, нема нужда. Има нужда, защото мнозина от юдеите повярваха и като повярваха, намериха спасение на душите си. Тия, които са повярвали. Обаче той е камък за препъване. Той е камък на противоречие. И ето последните дни от неговия живот виждаме, че едни повярваха и се спасиха, други се ожесточиха. Фарисеите и първосвещениците се събраха на съвет. На съвет. И вместо да се зарадват за това чудо на възкресение, защото те знаят от писаните, че имало и други възкресения, по времето на пророк Илия, пророк Елисей, и решиха. Той човек върши много чудеса. Как може? Как може той да върши чудеса, като не е нито свещеник, нито е фарисей, нито е садукей, нито е левит, нито е свещеник, а върши чудеса? Ами днеска е същата работа. Абсолютно същата работа. Днеска архиереите по църквите считат, че те трябва да вършат чудеса. Те вършат. Сега утре Пламен Петров ще бъде в Елин Пелин и ми питат, ами, нали, дали има дарба там той не изцелени? Какво каза Иоанн за Исус? Никой не може да вземе нещо отгоре, ако не му е дадено. Ако не му е дадено, той може да прави, да вика Пламен колкото се иска, нищо не може да стане. Ако му е дадено, ще стане. Това, ако му е дадено. И като му е дадено, наша работа ли е да питаме има ли, нема ли. Ако го вярваш, получаваш. Ако не вярваш, губиш. Ако не вярваш, губиш. И тук какво решиха фарисеите и книжниците? Ами трябва да го ликвидираме. Трябва един да умре заради народа. И Каяфа пророкува по този начин. Вие нищо не разбирате. Иначе римляните ще дойдат и ще ни съсипат държавата. Дали щеха да я съсипат, ако беха повярвали? Дали България ще си съсипе, ако българският народ повярва? Ако българският народ повярва, няма да си съсипе. Точно обратното стана. Понеже Израел не повярва на Исус, затова римляните дойдоха и съсипаха държавата. И я съсипаха 2000 години. Близо 2000 години престана да съществува като държава, защото не повярвах. А тия църковни учители се грижат за държавата, нали? Да не би народа да повярва. И като повярва, римляните ще съсипат държавата. И днес нашите управници също вярват, че ако има вероучение, ако народа повярва, България ще пропадне. Напротив, няма да пропадне. Защо? Защото Господ ще държи такава държава. Господ няма да провали такава държава. Ето, Дания, една толкова малка държавица, Господ я пази. И е, преди няколко години беше на първо место по жизнен стандарт. Жизнен стандарт на първо место. Дания. Нали няма огромна армия? Няма ракети, няма атомни бомби. Защо? Защото в университета и в училищата се учи вероучение. И до миналата година там имаше един специален закон в Дания. За богохулство, за богохулство закона предвижда до 3 години затвор. В Дания. Ако на публично место похулиш Бога, 3 години затвор. От миналата година този закон вече са го отменили. Можеш да хулиш Бога, нямаш проблем.
И затова и тя ще почне да върви назад. Върви назад, както е било и в Штатите. На кой дъщерята там питаха, на един от големите евангелизатори, защо става тая бъркотия сега в училищата, децата се бият, някои деца беха влезнали с автомати, избили други деца. Защо? И тая им отговоря. Защо Бог го допуска? Той можеше да не стане това, защото вие го изгонихте от училището. Какво да прави той? Как да ви защити? Вие го изгонихте от училището. Няма да ви защити. И като го изгоним от домовете си, какво искаме? Благословение? Няма. И така решиха, че трябва да го убият. Сговориха се да го убият. Исус знаеше това и вече не ходеше между юдеите, но се отстрани с учениците си в един град Ефраим, който е в пустинята. А народа чакаше той да дойде, защото наближаваше Пасхата и той трябваше да бъде принесен като пасхално агне, точно на Пасхата. Да бъде принесен и да донесе новата ера на човечеството с неговото възкресение. И вече беха издали заповед. Ако някой научи къде е и узнае къде е, веднага да им докладва, за да го ловят и да го увият. Заповедта е издадена. Ние ще прочетем в Евангелията, че евреите решиха да убият и Лазар. Защото поради възкресението на Лазар много хора беха повярвани. И затова Лазар му се налага да напусне Израел и да се пресели в остров Кипър. И така там Лазар живее в остров Кипър и разнася благовестието. По-късно в близо до главния там главното пристанище, как се казваше в Кипър, не си спомням. Ларника. Ларника там е. Живял в Ларника и там е починал и са му намерили костите, които са преди запазени преди 2000 години там в един православен храм. Под храма отдолу е пещера, там са били неговите кости, костите на съпругата му и те са запазени. Някой ще каже, че това не е вярно. Обаче, ония, които не вярват, да видят, да отидат, да се разходят до Лурд и да видят там Бернадета е заспала така, ръцете й си така в един саркопад и е запазено тялото. Как? Си са, нито са я балсамирали като Георги Димитров и като другите и като Ленин. Когато Господ иска, за него всичко е възможно. И така Лазар му беше удължен живота, за да стане благовестител и да служи на църквата в остров Кипър за благословение на жителите на този остров. Господ може да удължи и нашия живот, колкото и да сме болни, колкото и да сме зле,
стига да вярваме в това, което каза Марта. Да вярваме в това, което каза Марта. Да, Господи, вярвам, че Ти си Христос, Син Божий, който иде на света. Сега Исус пак иде. Той иде, за да съди живи и мъртви. Сега иде не са да го разпъват, а за да прибере своите си, сега има спорове за грабването и за първото възкресение, но то е едно и също. Ще има първо възкресение. Има проповедници, които казват, няма да има първо възкресение. То било станало по времето на Константин и Елена, когато църквата била официално призната. Тогава станало това първо възкресение. Аз вярвам, че ще има първо възкресение, когато ще възкръснат праведните, ще възкръснат очистените, осветените. Защото така пише, цяла глава има в Откровение, където пише за първото възкресение. И след това ще има друго възкресение, когато ще възкръснат всички човеци, праведни, грешни, всички ще възкръснат. За да бъдат съдени. И който участва в първото възкресение, той няма да бъде съден. Не го казвам аз. И затова сега е време да очистим живота си, да се очистим от греховете, да ги изповядаме, да ги оставиме, за да може да бъдем грабнати в първото възкресение, над които вече смъртта няма власт и които няма да участват в страшния съд. Те ще бъдат... Ето какво пише там. Блажен и свят е кой... и свят, който има дял в първото възкресение, на тях втората смърт няма власт. И те ще бъдат свещеници на Бога и Христа и ще царуват с Него 1000 години. И те ще бъдат свещеници и втората смърт няма дял и власт над тях. А на страхливи, неверни, мръсници, убийци, наблудници, магиосници, идолослужители, на всички лъжци, делът им е в езерото, що гори с огън и жупел, то е втора смърт. То е втора смърт. И ние призоваваме и знаем, че има хора, които се занимават с магиосничества. Знаем, че има такива, които кълнат и не си дават сметка къде пътуват. За къде пътуват? Ето за къде. Огното е. За там пътуват, без да си дават сметка къде отиват. И нека да изправим живота си и да се очистим от греховете. Понеже ми пита някой, как да се освободим, да се очистим от греховете? Има три начина. Първия. Словото Божие е чисти. Вие сте чисти чрез Словото, което ви говорих. Трябва това Слово да стане всеки дневна храна. Не от време на време. Ние ядеме всеки ден по три пъти. Некои ядат и по 4-5. Некои по 2 пъти. Трябва това Слово да го четеме всеки ден и да се храним с това Слово. Как става това чистане, аз не знам. Но знам, че чисти Словото. То чисти. То идва в нас, изобличавани, очиствани, водени към покаяние, докарвани ние да почваме да плачеме пред Бога, да изповядаме и да признаваме, че сме грешници и Той е готов пък да ни прости.
Другото средство за очистване е общението ни в Христа Исуса. И тук е голяма грешката на ония, които казват, аз ще си вярвам по-своему и сам ще си вярвам и сам ще си отслужвам Господня трапеза, ще си умеся една питка, една чаша вино, ще си отслужвам и така немам нужда от църква. Не можеш. Не можеш да съществуваш без църква. Църквата е тялото на Христос. Отделен от Христовото тяло загиваш. Отрезан пръс или ръка от тялото не може. Нема живителни сокове. Църквата не значи, че църквата е Булина, Ливада или Александър Невски. Църквата са уния християни, чието имена са записани на небесата, които са новородени. Новородени, кръстени във вода и кръстени и със Святия Дух. Кръщението със Святия Дух не е за спасени, а за служени, за сила за служени. Но новорождението е много важно. Трябва да си изповядаме греховете. Исус каза на Никодим. Ако некой не се роди от вода и дух, не може да влезе в небесното царство. Как може стар човек да се роди отново? Как може да влезе в утробата на майка си? Ти си Израилев учител и не знаеш ни това. Ти си Израилев учител и не знаеш, че не може да влезе в небето човек, който не е новороден. Не може, разберете го. И тук е заблудата на хиляди християни. Те отиват по манастири да се кланят по такива различни места, свети места и мислят, че с това ще отидат в небето. Трябва да се родиш отново. Трябва да изповядаш всичките си грехове и да се молиш за всеки един грех. И Господът ти даде увереност, че са ти простени греховете. Да имаш тая увереност. Знам, ще ми кажете, да, ама имаше един, който нито имаше водно кръщение, нито говореше езици, нито беше кръстен Святия Дух и влезна в небето. Да, има един такъв, на когото Исус каза, днес ще бъдеш с мен в рая. Но ако не си чул този глас, днес или утре ще бъдеш с мен в рая, имаш нужда от новорождение. Имаш нужда от кръщение. Имаш нужда. Имаш нужда и ние виждаме как си живеят хората, нито кръстени, нито новородени, ходят си на църква, нито венчани и си живуркат така и си казва, бе, някога ще се кръстим. Оп, дойде нещо, замете ги. Няма да влезат в небето. Пътуват директно зада. Тия хора живеят като блудници. Тия хора са прелюбодени. И ще се чудат, но Господ дава шанс на хората, докарва болест, да дойдат пред прага, за да може да изповедат греховете си, да се покаят и да може да получат изцеление на душите си и да получат спасение. Ако ние, разбира се, се молим и за тях и когато и затова е много важно при такива хора да се отиде, да им се кажат две думи. Ето ти наближаваш времето, когато ще отидеш, ще отидеш от този свят. Сега е време, покай се. Моли се, Господ да ти прости греховете. И Господ му прощава греховете и за един миг отива в небето, отива в рая. Но аз вярвам, че ще има 1000-годишно царство. Защо така пише? Нали пише, ще има първо възкресение и когато дойде Исус, ще възкръснат. Първо пише тук 20 глава, почетете си в Откровение 20 глава. Кои ще възкръснат? Праведни. Ония, които са новородени, които са кръстени, които са Негови чуда. Другите ще чакат страшния съд след 1000 години. И на страшния съд там ще се мерят на везните. Добрите дела и лошите дела.
добрите дела и лошите дела. Затова сега е време за покаяние, сега е време да повярваме, сега е време да имаме доверие на този, който възкреси Лазар, че може и нас да ни възкреси. Сега тук за това възкресение, нали, аз имах някой един брат пастир ми казва, Лазар не е възкръснал. Това е заел тук. Добре. Лазар не е възкръснал. Викам, а какво е станал? Ами той е оживял. Той не е възкръснал, а е оживял. И това вика оживяване, а не е възкресение. Защото при възкресението, нали, при Христовото възкресение, казва апостол Павел, миг на око живите ще бъдат изменени. А мъртвите също ще бъдат миг на око променени в прославено тяло. Така ще бъде. Това е възкресение. Но ние говорим и за Лазар, че той е възкръснал, защото от 4 дни беше в гроба. Не може само да бъде събуден, ако е бил в кома, нали, и да се го... Исус да го е събудил. Лазар възкръсна, но не в прославено тяло, защото след една седмица ние ще празнуваме още едно възкресение и то е възкресението на самия Господ Исус Христос. И Той вече възкръсна в прославено тяло. Наистина има разлика между тия две възкресения, защото Той възкръсна в прославено тяло. И докато Лазар е живял и е умрял, и аз видях костите му в Кипър, тия кости също ще възкръснат съдния ден. И аз вярвам, че това ще стане при първото възкресение, защото съм уверен, че Лазар е бил праведен човек. И е вярвал в Исус, имал мое доверие, служил мое и така ще участва в първото възкресение. Затова да помислим, има ли на небето записани имената ни. Там ли са ни имената? Очистихме ли се от греховете? Готови сме за първото възкресение. Или казваме, еми ако първото възкресение не участваме, па във второто ще участваме. Исус казва, мнозина първи ще бъдат последни. И мнозина последни ще станат първи. Последни, които... Последни ще повярват, последния миг и ще отидат в небето. А други цял живот са били на църква и е възможно. Велик ден е. Заповядайте на нашия концерт, за да отпразнуваме заедно възкресението на Исус Христос. Очаквайте хубава музика и донесете добро настроение. Време и пространство, 30 ефир, събота, от 19 часа на улица Партени, географски номер 8. Партени, географски. Къде е това? Това е църквата Благовест на Орион памет. На Орион? Кой да знае, е, ще остава зал покани, който е без покани става. Ами 19, ама... Той е срещу Възкресение Христово и не знам дали ще... Ама, коя събота? Другата. О, днеска. А, това е днес. От 19, идете. Брат Гергин, да се молим и за закрила и за защита от противника. В него съм. Да се молим и за Богинка, която е болна от рак на кръвта. Бог да я изцери. Тук където беше? Да. Или някой друг? А, добре.
преди месец и половина и откриха този рак. Ние нейните близки се молим за нея и тя е доста по-добре. И аз вярвам, че Бог я изцелявам, да се молиме за пълно изцеление. Добре, да се молиме. Кога сме се молили за нея? Кога е било? Ами преди месец и половина откриха болестта и ние нейното семейство се молиме за нея. По месец и половина. Тя е доста по-добре. Вярвам, че Господ помага. Добре, за продължаваме да се молим и за пълно изцеление. Благодаря. Защото тук имаме една богинка, а тя не е тя. Брати и сестри, моля ви да ме подкрепите в молитва за изцеление. Имам болки по цялото тяло, слагат ми по две инжекции, но не помагат. Дясната ръка ме боли от рамото надолу, цялата кост, по която ми се появяват нещо като светкавица. Паднало е кръвното сигурно. При ниско кръвно се появяват светкавица. Болките са непоносими. Едва хода. Моля Господ да покаже милост. Сестра Здравка. Ще се молим за сестра Здравка. И аз имах неделя ли беше през седмицата много силни болки в десния бъбрек. Там имам някакво камъче. И обещах да отида да ми направят там, как се казва това, ехограф. Говорих с лекарката, а тя ми каза, нищо не взимай, само едно шише с топла вода се сложи тук на бъбрека и спи с него. Сутринта станах, болките изчезнаха и реших да не ходя. Това ми даде моят съвет личната лекар. Не взимай никакви билки, нищо не взимай, сложи едно шише топла вода, вика тук на бъбрека и то ще мине. И точно така стана. Кажи се. Болите главата. За цитинат? Ако обичаш, иди по-близичко до микрофона. Ама ви сега, като говорите, много от вас говорите, срамувате си, казвате така. Да се помолиме, да и то, и това отива надолу. И то не дойде, не може да дойде до ушите ми. Ще се молиме за Лора. Имам цитина на главата. Оправи ли се кръста, нали не можеш да се изправи? Цицина на главата. А, изправи ли се? Да, много освободи, сега съм развързана. Да, си добре. Майя, как си? По-добре ли си? Има? Да, духовно съм добре, но после физически ще се помоля, ако можеш. Пак ще се моля. Физическо освобождение, да, иначе духовно съм добре. Добре. Ами вижте сега, когато сте добре и получите изцеление, ставайте и казвайте, защото така пише в Библията. Като познаха Бога, не го прославиха. Познавате Бог като изцерител, получавате изцеление и си мълчите. Ставате и казвате, болеше ме гърба, не можех, ето, Нора каза, че не мога да се изправя. Ето така била, сега е добре. Нали? Кажи, брат. Аз искам да прославя Бога, защото със сърцето бях доста зле и често получавах аритми и високо кръвно всеки ден. Сега има голямо подобрение. Подобрение. И благодаря на Бога за това. Добре, слава на Бога. Брат Патрико. Да се помолим за Емела. За укрепване на здравето и след щупването, което... Щупения крак. Много се... Много боли крака. Да се молим за Емела. Ще се молим и за Кристина. Господ да я развържи и да я освободи от този мъчител. Амин. Той мъчител да се махне от Кристина. Това са мъчители, които ги е пратил лукавия
и ние ги търпиме. Господи, опази ни днес, пътуваме, опази ни живи и здрави, да стигнем живи и здрави и да се върнем, бронирай самолета, амин, благодаря ти, Господи, Анелия. Анелия пътува пак, не бой се, Господ ще ги опази. Така, това ви го прочете. Брате и сестри, благодаря на моя Господ, Спасител и Царител, чрез снабдява нуждите ми, грижи се за мен. Благодаря му от все сърце за всичко в живота ми. Благодаря, че се прибрахме живи и здрави от екскурзията. Беше уникално и много хубаво. Благодаря на моите братя и сестри, които се молиха за мен и ме подкрепиха в молитва. Нека Бог да ви благослови вас и семействата ви, слава на името на Господа, моя цар и мой господар. Ще те славя докато ходя до края на живота си. Амин, сестра Джинка. Амин. Имам рана на пръста на десния ми крак, Бог да се смили и да ме и цари. Амин. Брати и сестри, младежът Ивайло е изведен от реанимация. Нуждае се от проходилка. Да се молиме на Бога за пълно възстановяване. Относно проходилката, телефон за връзка е еди кой си. Да се молим на Бога за духовно, здравословно и материално благословение на учителя Тончо Колев. Амин. Имате думата вие да предложите нужди, да се молим. Кажи, сестро. България през няколко месеца намяваше и зимата децата бяха на ски и като отидах, аз винаги се мала, преди да тръгнат на някъде се мала и непрекъснато се мала, всеки ден и за тях, и за всички и там има лавина, която е паднала след тях. Да. Слава на Бога и му благодаря. Ще ги опазил Господ. Ще ги опазил, когато има хора, които не са успяли да се спасат, но... Помела и лавина. И те сега ще пътуват, в момента ще ми предстои пътуване и децата и те, затова искам да се помолим. Да се молиме Господ да ги пази в това пътуване. И нали все пак да му благодаря. Най-много да му благодаря. Добре. Слава на Бога. Кажи, брат. Брат от Острогара, брат Петре, трябваше да дойде тук и придат. Сутринта се чудах с него по телефона, викам, трябва да тръгвам, дигна ми се кръвното. Същата история като при тебе. Трябва да дойде на черква и кръвното му скача. Господ да покаже милост и към него, а и мене. Господ знае моите проблеми в 7 области. Слава на Бога. Добре. Кажи, брат. За семейството ми да се молим. За Владимир. Да, и за тъщата. Добре. Други? Няма, май. Сега, искам да ви кажа нещо. Сънувах тая нощ, че ми дадоха една метла да измета църквата. Като почнах да мета, отгоре имаше прах. Отдолу имаше намазани парчета, намазано с асфал, черно. Внимавайте какво говорите. Внимавайте какво правите. Идвате тук, слушате и после носите на друго место, коментирате и мазите тук с асфалт. Кой ще отговаря? Кой ще отговаря? Аз ви казах какво видение видях. Тук на Авона стои Исус страшен. Ще мине с огъня си и ще ни измете тук.
неща, които не са говорени, не е казано, не ги разнасяйте тук и не дейте съчиня, защото после ще берете ядове. После ще берете ядове. Скрити работи. Нали, отдолу, намазано и ние мислиме, никой не знае. Казваме нещо за боли на глада, никой не знае. Ма то е... Господ не го ли знае? Не го ли вижда? Не го ли вижда? Така, внимавайте. Аз вярвам, че Господ ги чува, знае ги тия. Не трябва още един път да повтараме. Исус казва, не бъдете като езичниците, които си мислят, че много говорене ще бъдат чути. Вярвайте, че това, което сте го написали, Господ вече го знае. Неколко пъти Господ дава откровение. На Панчо, на мене, на брат Христо. Аз сънувах един на тир, че се налепиха тия и тира се дигна и отиде в небето. Занесе всичките нужди на хората в небето пред Божия престол. Вярвайте ги, че Господ ще ги възстанови. Кажи, брат. Брат Петър, от дома си мислех, като идвам насам, да се помолиш, да се разкриват лъжепророчески духове. Най-напред в мене. И ти се моли. Моля те пак още да се помолиш. Не само за мен, да това, което се говори тук, дали е от Бога или не от Бога. Ако може, брат Петър. Е, може, разбира се. Напротив, задължени сме. Задължени сме да се молим. Просто не знам как да ги изпитвам тия духове. Господ знае всичко. Освен това, той Господ си знае работата, но аз ще ви кажа един пример само. Отивам в една домашна църква, аз съм ви го казвал, и там има един брат, който и аз много го уважавах. Той говореше на език и тълкуваше. И отиваше при всеки един от човеците, нали, сестра Розалия, това казва Господ за тебе, това виждам, усърдна си, това правиш, но това се отклоняваш, внимава и така нататък. Но аз се усъмних в този човек и се помолих. Господи, ако духа, който говори от него, е Святия Дух, говори, слугата ти слуша. Но ако не е от Бога, бронирай ме, за мене нищо да не може да каже. И той дойде до мене, застана и млъкна. И стои хората, айде брат, какво става? Нищо не мога да кажа. Виждам брат Петър брониран като в танк. Сега въпросът ми е, този човек има ли дарба видение? Има. Има ли дарба да говори език? Има. А има ли дарба да тълкува? Няма. Говори от себе си. Говори от себе си и заблуждава хората. Разбрахте ли ми какво ви казвам? Един човек, освен това, човек може да има дарба и да тълкува. Втория случай, който, нали, съм ви го казал. Село Герман, се моля, дигнал съм ръцете така. И много известен пророк от Божия църква е там и казва: виждам, един сноп плаче се влива в лявата ръка на брат Петър Велев, а аз усещам в лявата ръка сила. Има ли дарба да вижда видение? Има. Има ли дарба да тълкува? Има. Има ли дарба да говори лист? Има. Но следващия миг силата дойде в дясната мисля. Но той този път не видя снопалъчи. И аз излезнах напред и положих ръце върху болните с дясната. И той се ядоса и казва: теб Господ ще те ликвидира като Бранхам, защото Бранхам имал дарба на изцерение, но не се е покорявал на пророците.
И понеже ти не се покоряват, Бог ще те ликвидира като Абрахам от чрез автомобилна катастрофа. Но той не знаеше, че аз, Бог ми е дал силата да видим десна ръка, да ми покаже сега. Той човек имаше ли видение? Имаше. Имаше ли дарба да говори езици? Имаше. Имаше ли дарба да тълкува? Имаше. И какво направи? От себе си издаде заповед. От себе си Бог не му е казал. И знаете ли какво стана с този човек? Падна и умря. Това стана. Не може да се говори от себе си. Сега отговарям на брат Христос. Водите някакъв дух. Виждаш видение. Виждам стол. Виждам маса. Виждам ваза. Немаш никакъв проблем да го кажеш. Виждаш видението. Не се плаши за това. Не се плаши. Или чуваш глас. И този глас ти казва. Петър, велай да следва отдавон. Пример, вали. Останалите разсъждаваме. Господи, защо да следна от Анвон? Защо да следна от Анвон? Разсъждаваме. Ако той е глас от Бога, аз ще следна от Анвон. Защото аз съм свидетел. Аз съм бил пращан. Аз съм бил пращан. Иди в еди, която си църква и кажи, той е пастир да следна от Анвон. И той следна. Иди в Конгрешанската църква. За тая дума го свалям от Анвон. Нема да стане. Следващата неделя го свали. И цяла България и цял свет знае, че той пастир от Конгрешанската църква е свален заради неговата ревност. А той е свален за една дума. Защото каза, че Исус е ял кваса и хлеб на тайната вечер. И за тая дума го свалям от Анвон. И го свали. Е, свали го чрез милицията. Ама Господ го свали. И аз и сестра Тинка двамата знаем, че Господ. Затова внимавайте да не би както той брат там в Герман, той си мисли, че така трябва да бъде и казва Бог говори, когато Бог не е говорил. Затова ако чуете глас, чувам глас, Бог говори, или ти казва, Святия Дух ти казва, така говори Господ. Така говори Господ. Осъждам го. Еди кой си? И то се изпълнява. Ако не ти казва така говори Господ, чувам глас. Мина ми мисъл. Мина ми мисъл. Но тая мисъл може да не е от Бога. На апостолите мина мисъл, кой е по-голям от тек. Това от Бога ли? Ми не е от Бога, но мина и мисъл. А тая мисъл е от лукавите. Мина и мисъл. Затова ние ще се молим да бъдат разкрити всякакви такива лъжи пророчески духове, които вилнеят и обикалят. Сега в последно време, разберете го, сега е времето на лъже пророка, който подготвя възцаряването на личността Антихрист. И вие виждате, че наши мили брата и сестри говорят, нали, пишат, че Антихрист ще бъде Ердоган, че ще бъде Рабин, че ще бъде Путин, че ще бъде сина на това на Тръмп, че ще бъде некой пълномощния министър на щатите в Саудитска Арабия. И това го пишат по разни християнски списания. И пишат лъжи. И тия лъжи се диктуват от дух на лъже пророк. Запомнете го това. И не ги разпространявайте. Не ги разпространявайте. Кой ще бъде личността Антихрист? Кой от вас знае кой ще бъде? А никой не знае. Той ще излъже целият свят. Сега некой си, некъде си, имал някакво откровение, Путин е личността Антихрист. Не отговаря някакви условия да е личността Антихрист. Също и на Тръмцинов. Затова внимавайте как четете, внимавайте какво пропава. Ама може би, нема може би. Нема може. Ердоган, не може да бъде Ердоган, разберете го. Разберете го. Братя, които Бог ги употребява, употребява ли? Употребява. Защо? Защото Господ им е дал такава дарба, да се молят за Бог. Обаче дал ли им е дарба да бъдат пророци? Не им е дал. И те си пророкуват от себе си. И после, и за такива точно човеци Господ казва,
Ама в Твоето име чудеса извърши. Ама в Твоето име бесове изгони. Ама в Твоето име, моето име, говорихте лъжи. И заблудихте маса народ. И заблудихте маса народ. Но аз продължавам да говоря. Не този, не он. Оние, които проповядват за братята и сестрите на Исус, ще пострадат. Те не могат да се отклонят, те не могат да се отвържат. Това е духа на лъжепророка. Този дух на лъжепророка говори за сестрите на Исус. Как се казват трите сестри на Исус? Може ли да в Евангелието и Марта, Мария, Мария е била блудница, другата не знам каква, а имената им са в Библията. А сестрите на Исус, не ги знаем как се казват. Еми най-малко две, най-малко три. Какво проповядвате? Лъже пророче. Лъже пророче. И този дух, като ви хване, не може да се откъснете. Ето аз съм свидетел за тия две момчета, двама пастири в Русе. Абе кажи бе човече, ако съм се заблудил, ако съм се подмамил, Господи, аз се отричам от тия дух. Не, няма да ги кажа. Не мога да ги кажа. Защо не може? Защото духа на лъже пророка вече е в него. Духа на лъже пророка е в него. Той не може да се откаже. И затова ви казвам, внимавайте как четете. Внимавайте какво четете. Внимавайте. И не дейте разчита на авторитети. Не дейте разчита на авторитети. Библейски речник. Библейски речник. Професори, кандидати на богословските науки, доктори по богословия и вътре пишат, това е, това са братята на Исус. А не отворят да видят, че на кръста беше майката на Яков и Йосия, другата Мария, другата Мария. Той е проблем за 1 милиард и 200 милиона католици, не стои. Те знаят, че Дева Мария не е имала никакви други деца. За 500 милиона православни също. Но в евангелските църкви се внесе това лъже пророчество, тая лъжа. И тя се разпространява между християните и няма и церени за такива хора. Знаете, Теодора, Теодора дойде тук с една. Вярваш ли, че Дева Мария е родила още 4 синове и няколко? Да. Можеш ли да се откажеш? Не мога. Не мога. Няма и царени. Болна от рак. Няма и царени. Не мога да се откажа. А има, по този въпрос сме говорили, има достатъчно аргументи, писано е, за това, за тая другата Мария. Но хората не искат да погледнат. Те не искат да го погледнат. Те са го чули и поне са го чули от много големи авторитети и казват, не, не, еди, кой се каза, щом той е казал край. Край? А то не е така. Затова съжалявам, че трябва е сега да ги погледнеме. Щеше ли Исус да каже на майка си, ето син ти, да се погрижи за нея, ако тя имаш още 4 синове и 4 дъщери? Щеше ли? И те щеха да я приемат. Нали? Яков, брат Господен, беше епископ на Йерусалимската църква. На Йерусалимската църква. Ако Яков му беше брат, той щеше да вземе майка му. Той щеше да вземе майка му, ако той му беше брат, както пишат тия професори. Яков, епископа на Йерусалимската църква, е брат Господен. А Исус казва на Йоан, вземи я, защото тя е вдовица. Вземи я. Но не искат да разсъждават, нито ги. Не искат да разсъждават и така приемат като папагали и после, оле-ле, вързани сме ми, вързани сте. И не може, нема, тия хора не получават и церени. Аз съм свидетел вече. Който е ръководител на църквата, казва на сина си,
Тие които са нацапали пода, предай ги на полицията. Това чух тая нощ. Полицията, знаете ли кои са? Ние знаем кои са полицията. Предай ги на тия, които ще ги наказват. Тия, които са нацапали пода тук на църква. Да внимават какво правят. Може и да са други някои, които нещо цапат. Там Лора беше видела някои, верно ли е това? На столбите са палени свещи там. Палени се, има восък, палени са свещи и те това правят. Запалят свеща, обърнат на неопак и викат. Тук тази църква да се разтури. Не знам какво да стане. Няма да стане, те ще пострадат. Те, които го правят, ще дойде на главите. Добре, съжаляваме, че така се получава недоразумения и след това се предават като развален телефон и накрая излезе съвсем нещо, което не е. Нито сме го мислили, нито сме го говорили. Кажи, брат Плавен. Но свидетелство. Аз го казах, но пак ще го повторя. Общо като живее във Франция, пред брат Панчо, той ставаше от къса и ми казва, дай да направим солпипер. Тъпва го там, шипа го, на края направихме солпипер, но той така се отпусна, че ми увиса на едната страна и къса ми и страка. И от тогава много години, вече за 30 години, много години, някакъв път много остри болки, много силно ме боли, някакъв път отшумява така малко, пак ме боли, пак отшумява. Докато последните месеци не престана ме болеше, даже започнах да прескачам някакъв път да ходя на църква. Викам, Боже, какво става, ако не ме изсериш, аз хората се мъча. И тук преди някакво ден жена да ме пита, бе, кръсвате и какво става след? Забравяй. Хода, мола се, участвам там по телевизионните програми Българска и християнска телевизия. Участвам в молитвите и не знам как става, но просто слава Богу, слава на Бога. Слава Богу. Много години имах, много години имах. Кръка ми болеше също и шест за това. Слава на Бога. Ами да се изправи. Петре, искам да кажа един сън. Кажи, ама ела напред, ела напред. Седнете, некъде. Седнете. Може да е нещо, за което трябва да се молим. Сигурно трябва да се молим на това. У най-нощ сънувам един сън, че и от Божията църква видях хора, и от тази църква видях един, който по-беше така впечатлен, и Патриков. Сънувам сега аз сън. Всичките тия хора сме се събрали и отиваме с цел да говорим какво да правим сега за управниците. Как да оправим управниците. Властта. И изведнъж аз слушах и станах и казах така. Обаче събудихме там детето после. Обаче това се чух самата аз, като го казах и казах, а пък аз искам да ви кажа, че ние друго не можем да направим, освен трябва да се молим за тях. Нищо. Това беше сън. Еми добре, от Бога ли? Така казва писанието. Да се молим за управление. Но, тук пак ще кажа едно отклонение, да ви припомня нещо. Ако знаете, че някой управник е антихрист и заявява и е заявил, че е антихрист или се е подиграл с Бога или богохулства, не се молете за него, защото отивате на чужда територия и ще пострада. Той е служител на антихриста. Такъв човек не се молете за него. Ще пострада. Аз пострадам. Аз чух, нали, в Народното събрание, Нора Анания ва говори против Бога и каза, какъв Бог? Кой Бог? Има много богове. Тя е професор и не знае, че има само един Бог. И аз се моля за нея. И каза, Господи, вразуми я, отвори очите да разбере, да види, че има само един Бог.
И като ви зрите тук в, ето в крака лукавия, ама със страшна сила. Какво стана? Къде си тръгнал ти? За моята служителка да се молиш. Какво означава това? Знай, че некой антихрист. Изповяда, че ти не се моли за него. Не се моли, ще пострадаш. Отиваш на чужда територия. Отиваш, нали, да вземеш на лукавия от работници. Пред теб заявява некой, че е антихрист или че е сатанист. Не се моли за него. Не се занимай. Ето, наскоро там един антихрист е казал на Димчо: аз съм сатанист. Аз съм сключил договор с дявола. Аз съм сатанист. И какво да прави Димчо? Да се моли за него? Оставаш го и си заминаваш. Казва, но да знаеш, че ще гориш като факел в ада, ако не се покаеш. И си заминаваш. Апостолите молиха ли се за магиосника, това Сергий? Молиха ли се за Симон, магиосник? Молиха ли се за оная жена, дето прескава? Молиха ли се те? Не се молиха за те. Но им казаха, да знаеш, нали? Дано Бог покаже милост и да не погинат, да погинеш ти и там и парите. На Симон лъхвата. А иначе на нашите управници, Господи, обърни ги, вразуми ги, да се грижи за този народ. Действай между тях. Добре. Сега се обърках, тъй не смеете да се молите за управници, защото не знаете дали са християни, дали не са. По принцип се молим, но ако знаете за некой, че антихрист, че излиза, публично ми стои и казва: аз не вярвам, аз съм антихрист. Аз съм, какво беше тоя? Православен атеист или 50-тен атеист или нещо такова. Не се занимай с него. Не се занимай, има толкова хора, за които можем и да се молиме, с тях се разправим. И да се изправим. Господи, молим те да ни простиш, ето създали се са недоразумения и при брат Юри, и при неговата съпруга. Дай Боже да е така, те никога да не са казали, че Исус е имал четирима брати и сестри, но и да са го казали, аз вярвам, че те разбраха истината, покаяли са се и не са го проповядвали повече. Ние те молиме, Господи, да ни простиш за всичко това, което сме съгрешили, откакто се помним. Ние те молим и за този прах, тази, която покрива входа на тази църква, не знам какъв е този прах, откъде идва, да се замазват нещата, но и тези, които са мазали по входа, те молим да ги разкриеш, да ги изобличиш. И ето аз разбрах, аз вярвам, че това си ти, Господи, който казваш, че ще бъдат предадени на полицията, за да бъдат наказани. А това е твоята полиция. Твоята полиция ще накаже ония, които мажат и цапат тук това събрание и този молитвен дом. Защото в този молитвен дом, по твоите думи, Исусе, обитава Бог. Бог, който обитава Божия храм, освещава всичко в него. И ние те молиме, Господи, да ни помилваш, да ни простиш, да ни пазиш, да не се отклониме нито наляво, нито надясно. И да проповядваме пълното и чисто Христово Евангелие, без да се съобразяваме с човешки авторитети. Били те професори, били богослови, били доктори по богословие, но да държиме на Твоето вечно Слово, такова, каквото е излезнало от Твоите уста. Ти вярваме, че Ти си тука. Ти ми даде да Те видя като Цар на царете и Господ на господарите с голяма слава.
Господи, много хора не си дават сметка срещу кого застават, кого хулят, кого обвиняват. Те не си дават сметка. Ние те молим, Господи, за нашите брати и сестри, за нашите родини по плът, да ги привлечеш към себе си и да ги опазиш, да не похулят Святия Дух. Ние вярваме на Твоите обещания, че ако повярваме, ще спасим ние и домовете ни. Как ще стане, не знаем, но вярваме, че ще стане. Както стана възкресението на Лазар, така ще стане и спасението на домовете ни. Алилуя! Молиме Те за нашите поплът роднини. Молиме Те за нашите сънародници, пръснати по лицето на целия свят. Да, Господи, там където са, помагай им. Да, молиме Те за Анелия, да я придружаваш това пътуване. Опази ги от самолетни катастрофи и освободи не от страха. Молиме Те, Господи, за духовно, здравословно и материално благословение на Тончо Колев. Молиме Те за младежът Ивайло, който е изведен от реанимацията, но все има нужда от сила, да го помажи с сила отгоре. Има нужда и от проходилка. Молиме Те Ти да намериш и да откриеш такава проходилка, за да може той да се раздвижва. Господи, молиме Ти за съвършено и царение на брат Гергин. И цари кръста му, и цари гръбнака му, и цари краката му. Този болестен дявол да напусне тялото му и да отиде там, където Ти си му определил място. Дух на немощ, напусни брат Гергин. Излез от там и отивай там, където Бог ти е определил място. Да, Господи. Да, Господи. Молиме Ти за сестра Богинка, която е болна от рак на кръвта. Господи, Ти си създал кръвта на Адам и Ева. Ти можеш да създадеш нова кръв на Богинка, а този рак да напусне тялото й. Душе на рака, княже на болестите, Баб, името на Отца, Сина и Светия Дух, Ти заповядвам да напуснеш тялото на Богинка. Вън! Напусти кръвоносната система, отивай там, където Бог ти оправил място. Вън! В името на Исус. Алилуя! Молиме Те, Господи, за сестра Маргарита и цари раната на крака й. Ти изцеляваш и ръце, и крака, и всички болести и страдания. Молиме Те да благословиш сестра Гинка, тя е радостна, че се завърнаха живи и здрави от Израел, от светите места. Моля Те, нека да помни какво е видяла там, това да бъде в мислите й и да знае, че всичко това, което е писано в писаните, е истина. За да има надежда за вечен живот. Господи, молиме Те за сестра Здравка, която има много силни болки по цялото тяло. Да, Господи. Тя е на по две инжекции слагат на ден, но те не й помагат, а болките продължават. Дясната ръка, рамото я боли, цялата кост, също и очите и потъмняват и вижда светкавица. Болките са непоносими, едвам ходи. Молиме Те, Господи, покажи милост към сестра Здравка. Освободи от този мъчител, който се е настанил там в костите й. В името на Отца, Сина и Святия Дух, Ти заповядваме болестни души. Напусни костите на страст Здравка. Напусни тялото й. Отивай там, където Господ Иисус Христос ти определил място. Да, Господи. Молиме Те, Господи, помилвай ни. Благослови, Господи, брат Кирчо. Благослови синовете му Кирил и Владимир. Благослови и съпругата му.
Моля Те, дай им съвършен мир и съвършено здраве, милост за сестра Цецка и цари съвършено костите, ставите и благослови Николай, промисли за другарка в живота. Молим Те, Господи, за Теверушка и за брат Георги, мир и радост в този дом. Помогни децата да се обичат, да се разбират. Молим Те за Петя, Господи, привлечи я към себе си. Всички сънища, видения, откровения са в Твоите ръце. Алилуя. Говори на сън в нощно видение. Дай да види, Господи, истината, да познае истината. Истината ще я направи свободна. Амин. И ще бъде изцерена. Придай вяра за изцерени. Моля Те също за Ралица и за Павел да ги пазиш, да им помагаш, да ги ръководиш. Господи, благослови ги. Молим Те, Господи, за брат Гердин. Изцери гръбнака му. Напусни гръбнака му, болестни души, дух на немощ. Отивай там, където Бог ти определил място. Милост за Лора и за майка й. Помилвай ги, Господи, благослови ги, сили им дай и цари, майки, и цари, Емилия. Дай здраве, Господи, да може да се движи. Промисли, Господи, за материалните нужди на това семейство. Молим Те за сестра Ваня и за нейния дом, за дъщерите й. Молим Те, Господи, дай да бъде твърда тук в отношенията и с нас, които понякога забравяме къде влизаме, пред кого стоиме. Молим Те за сестра Галина, за Галя, сили и здраве, мъдрост, изпълния с здраве и сила отгоре. Благослови дъщерите й, зетевите й, внуците й, Господи, благослови целия дом и род. Молим Те, Господи, за брат Патриков и неговата дъщеря. Помилвай ги, благослови ги, ръководи ги. Молим Те за Маргарита, молим Те за сестра Цецка, за Туанет. Там, където е в Германия, бъди с него, помагай му, Господи. Дай му да вземе правилното решение. Не нас да слуша, но Тебе да Те послуша и да постъпи така, както Ти искаш да бъде. Дали да бъде още там или да се върне. Господи, смили се и за Твоя народ. Молим Те. Исусе, благослови сестра Любомила. Укрепи здравето и силите и молим Те за брат Росен и за неговия дом и неговото семейство. Молим Те за брат Петър, Господи, мощен и силен си, какво пречи, за да го изправиш на нозете му и за майка му благослови. Амин. Молим Те за Явор и цялото му семейство, за дъщерите му, съпругата му. Боже, благослови този дом и това семейство, укрепявай ги. Амин. Господи, помилвай ги, слава Тебе. Алилуя. Милост за Боремира, за Ценка, за Янко и за другите наши брати и сестри, които не са между нас. Господи, молим Те за съвършено изцеление на сестра Майя. Амин. Господи, Ти знаеш, но Ти си мощен, Ти чакаш. И Те молим да докараш Марко до спасително покаяние. Да не погине душата му. Молим Те за сестра Сашка, Господи, и за децата й, за съпруга й. Пади с тях, ръководи ги, пази ги, помагай. Милост сега, Господи, за брат Иван и сестра Мария. Алилуя. Моля Те за сестра Розалия, Господи, помилвай я. Дяволе, който измъчваш, Кристина, в името на Исус, в името на Царя на царете и Господ на господарите, Ти заповядвам да напуснеш тялото. Вън, освободи я, напускай, освободи умай, освободи сърцето, освободи тялото.
Душа не чисти. Напускай тялото и отивай там, където Бог те определил място. И се връщай. Не увреждай други души. Молите Господи Стара Розалия и за Христина, защити ги. Бъди им баща, бъди им настойник, пази ги от всяко зло. Молим и ти за тази душичка, Господи, помилвай я, благослови я и цари я, укрепи здравето и силите й. Сине Давидов, смили се за нея. Молим и ти за брат Юли, Господи, благослови го. Ето от всякъде идват съвлазни изкушения, желание на противника да го накара да се съгласи с нещо изкривяване на Божието Слово. Дръж го здраво в истината. Господи, направи го железен стълб, да не могат да го подхватят разни лъже учители и лъже пророци. Молим ти за дума на брат Пламен. Благослови брат Пламен, благослови Страднева, благослови дъщерите му, зетевете му, внуците му. Господи, благослови и рода на брат му. Прибавяй ги към спасяващите се. Молим ти за сестра Мария и нейния дом и род. Бъди с тях, ръководи ги. Милост, Господи, за сестра Снежана. Молим ти за Анелия, укрепи здравето и целите. И молим ти и за другата и дъщеря. Благослови я, помилвай я, пази я да не се отклони нито наляво, нито надясно. Благослови брат Христо и неговите деца, и брат му, и целият му дом и род. Благослови брат Панчо, помилвай Господи, ако има някой, който не съм ги споменал. Докосни ги, благослови ги, помилвай. Халилуя! Слава да бъде на името ти! Нека твоята сила да слезне сега върху това събрание. Ела души святи! Ела, души, святи, падни върху това събрание, изпълни ни със силата си, очисти ни и цари ни от всяка болест, и цари ни от всяка немощ. Действай със сила в живота ни, отсичай, Господи, изобличавай всяка измама и лъжа на лъжи учители, на лъжи пророци. Моля те, разкривай истината в живота ни. Слава да бъде името ти. Молим те, Господи, очисти това място да бъде чисто. Ето в съня аз исках да намеря вряла вода и да чистя. Твоя огън на Святия Дух да очисти това място. Ако са мазали магьосници, ако са палили свещи на вратата, моля те, клетвите им да се върнат назад. Направи клетвите им нищожни. Дай ги докарай до покаяние. Или ги предай телата им на Сатана, за да не погинат душите им. Слава да бъде на името ти, алилуя. Благодарим ти, Господи, на силите. Молим ти, изпълвай ни със силата си сега на това място, и като пътуваме, и като сме по домовете си. Господи, подсещай ни, придружавай ни, посещавай ни със силата си. Душе святи, действай на това място. Слава да бъде на името ти. Молим ти за подобни събрания. Молим ти за другите събрания. На брат Евгений, брат Юрий. Моля те, Господи, не допускай там да се промъкват лъжи учители, лъжи пророци. Моля те, пълното Слово и пълното Евангелие да се проповядва на това място, освети това място. Ела, Душе Святи, със Твоето огнено присъствие, изгори всякаква нечистота. Слава да бъде на името ти, благодарим ти. Благодарим ти, Господи, слава Тебе. Сега всички заедно желаем да Ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син Ти е научил да се молим. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай му нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни доведе в изкушение, но и
изгори нас от лукавия, защото е Твое царството и силата, и славата, и веки веков. Амин. Вярваме в един Бог Отец, Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Бог Исус Христос, Синът Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, не сътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплъти от Духа Святия и Дева Мария и стана човек и бе разпна за нас при Понтия Пилата и страда и бе поверован и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесна на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде за слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И Дух се казва Господа, живото ряка, който душа и кожа, комуто се поклане и го слагане на равно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, и изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живота в вечния свят. Амин. Алелуя. За дрехите. Алелуя. А, за дрехите. Айде, пан, ще ти. Господи, във този чуден следобед, във този прекрасен празник, ние отново сме се събрали и въпреки всички сблъсъци и различни мнения, Господи, ние седим пред Тебе, стоим пред Тебе и знаем, че само Ти можеш да ни помогнеш. Господи, Ти имаш две ръце, но тези ръце са силни. Ти си вездесъщ, Ти си мощен. Това са духовни ръце, които могат да изтеглят всеки един от нас на това место, на което да бъдем заедно с Теб. Усили вярата на тези болни, Господи, които са дали дрехите си тук, за да и вярвайки в това, да могат да бъдат изцерени. Ти, Господи, ги изцери. Няма кой друг да ги изцери. Само Ти. Ти можеш да ги изцериш както физически, така и духовно. Ти можеш и нас да изцериш както физически, така и духовно. Затова действай, Господи, с много различната си благодат за всеки един от нас. Ние имаме нужда от това, защото сме слаби и немощни и грешни. Духът ни може да е силен, но плътта ни е слаба. Много хора имат болести, много хора се притесняват от много неща. Атаки идват от всякъде. Но Ти, Господи, си единственият и затова сега слез със Святия Си Дух върху всеки един от това събрание ни помогни да осмислим всичко това, което се случва и причините, поради които ние сме в това състояние. Господи, сърдечно Те моля, направи ни такива, каквито Ти искаш да бъдем, а не такива, каквито ние искаме да бъдем. Моля Те, Господи, бъди с нас винаги и навсякъде и сега в приближаващите празници, в които ще си спомним за Твоята смърт и възкресение, бъди с нас да бъдем уверени и силни, че ще бъдем заедно с Теб на сватбената вечеря на Агнето. Амин. Амин. Алелуя. Алелуя. За ръг в кръста виждам някакъв кораб, забил си носа и му стърчи перката отзад. Не е много голям кораб. Огинка, ходи на църква, която тая църква не върви нещо.
Не знам къде ходи на църква, но така вижда брата, не ги обвиняваме ние, че корапа се е забил напред и перката му е във въздуха и не гребе в света, не върви. Може би е в някаква домашна група и там си вие знаете. А от който знам, че се става в църква? Къде? Православна. Той има православна и православна. Дали зависи там кой проповядва, как проповядва, какво говори. Добре. Сестра Здравка, виждам една тенджера, брат Петре. Все нещо се вари в нея с капак отгоре. Така вдигни се капак, каква се служи? Така, лускава е тенджерата, не е черна. Каза го на брат Петър да чуе. За сестра Здравка се вижда една тенджера. За сестра Здравка вижда някаква тенджера. Нещо вътре врие. За Богинка вижда кораб, който се е наклонил така, че перката му е във въздуха и не работи. За брат Гергин. Пред президентството има един голям шадраван. Такъв подобен, не само, че е по-малък шадраван, виждам, че тече вода. По-малко хвърля нагоре. Сестра Розалия и Кристина, която особено се молеше за Кристина, една черна ракета се заби в земята. После пак още една ракета се забива в земята, ама не избухва, а дупка остава. Пада да се маха. Това не чести ви. Имам още едно после ще му кажа. Айде, Панчо, ако има нещо, стой. За Анелия, която пътува. Виждам един конник в галоп и язди бял кон. За Богинка, чувам изповед по мирния договор. За Маргарита, която има рана на кръка, виждам цъфнала Маргарита. Цвете. За Петя. Псалом 22. Но може да чете и много други насърчителни псалми. 18, 26, 27. Много псалми има. 91. Да се хване за псалмите. Да се хвана и да почне да чете. За брат Тодор и дъщеря му също. Псалом 22, Псалом 18 и други. За сестра Розалия и за Христина първо в началото на първата молитва още видях едно кукиче цъфнало. Но после виждам едно куче. Куче е далматинец. Абе, това куче е демон. Трябва да се гони това демон. Порушава се. Далматинец. Черен бял. Да, шарено куче. Но има различни далматинци. Има някои, които са по-бели с по-малко черни петна, другите пък са по... Бело черно е символ на окултизъм, а? По-черни. Не има у вас окултизъм, но нещо срещу нея да не се... Обаче има още нещо. Значи виждам жена в национална носия, носи прът с два менци от двете страни. Явно носи чиста вода. Или отива да вземе чиста вода, не знам. Така. И когато се моли да бъдем очистени, виждам да вали чиста вода от тавана. Като дъжд вали, ама е чиста водата, не е... Това е. Така, друг някой, ако има нещо да каже, да пита, сега има време. Имате думата. Брат Христо, има някой въпрос. Ама аз нека първо събрание. А? Нека от събранието да бъдат.
Аз ви казвам, че сега има време, може да зададете някакви въпроси, ако имате. Искам да кажа нещо от тук, да ви насърча да прочетете едно слово. Матея, 28 глава от 18 до 20 стих. И за Псалома го казах вече, Псалом 18. Четете ги, те са насърчителни въобще. Добре. Това се проповядва в Методистката църква, но трябва да ви кажа, че словото в Методистката църква, като го слушам, е доста, доста добро. И проповедта така е добра. Надявам се да насърчава хората. Дори само да го прочетете е насърчително. Така. Може да отидете в Методистката църква, може да отидете в Конгрешанската, може в Пенесятната, може в Божия църква. Какви още има? Баптистка. А, Баптистката. Но не ви съветвам да отидете в Адвентната църква. Защото Елена Вайт е лъжепророчица и може да ви завъртат там някакви духове. Защото аз знам тия хора, които посещават Адвентната църква, ги хващат разни духове, почва да проповядат парчащи работи, нищо не се получава и се провалят. И се провалят за това. Но другите църкви, православните също, сега посещавайте църквите в тия дни. Следващата страстна седмица е добре да бъде, да бъдеме в молитва. Добре е да бъдете и на Възкресение Христово в събота, ние тук пак ще се събереме. И така на събота няма брат Христо да има въпроси и отговори, защото Възкресението на Исус Христос е по-важно от нашите въпроси и отговори. Ако има въпроси относно Възкресението, да, тогава може да говорим. Добре, да завършваме. Да, може само един. Да, ела. Кой е въпрос? Моля ви се. Стих 45. Стих 45 от тая глава. Кое? Стих 45. Е, кажи какво. Каза така, понеже и аз съм без. Каза, че мнозина от юдеите, които бяха там и видяха, що стори Исус, повяраха в Него. Да. Това вяра ли е, брат Петър? Аз мисля, че е вяра. Е, как може? Ти сега вярваш ли написаното Божие Слово? Вярвам. Е, какво пише там? Повярвах в Него. Ей, защо ме питаш? Питам, защото съм слушал, чел съм по-скоро, че вярата идва само от Словото Божие. А тук вярата дойде от виждане на чудеса. Когато някой говори тук, мълчете, ако обичате. Имайте уважение на брат Христо. Ако иска да нямат уважение, да имат уважение от ангелите на Исус. Аз вярвам, не ги виждам, но знам, че ангели стоят. И знаят какво е в сърцето ми. Така. Така мисълта е, че не искам да казвам черес, но тук дойде една вяра, че извижда на чудеса. Защото се чува, че вярата, чудесата, какво беше? Вярата не прави чудеса, чудесата не правят вяра. Вярата, е, вярата прави чудеса, чудесата не правят вяра. Обаче тук е чудесата, това чудо, което възкресението на Лазар, много и повяраха. Те после сигурно са отстъпили там, когато викаха разпни го, ама за момента повяраха. Чакайте, откъде знаят, че тия са отстъпили и са викали разпни го? Защото така някои разправят, така съм чел, брат Петре. Как някои разправят, молите се. Тия хора, които видяха възкресението на Лазар, сяди, те чуха ли Словото Божие? Чуха ли го? Те чуха ли какво каза Марта? Ти си кой? Божия син. Който има да дойде. Ако ти беше тук, сина ми, това брат ми нямаше да умре. И Исус какво им каза? Имаше ли там Слово Божие в тая глава? Ами имаше, разбираш. Имаше. И те го видяха. И го чуха. И видяха и чуха. Затова казва на Тома, блажен си Тома, защото видя и повярва. По-блажени са ония, които не са видяли и са повярвали. Но те и видяха, и чуха, и видяха и възкресените.
Така че има и Слово Божие, бе, брат Христо. Словото Божие е в устата на Исус. Как да няма Слово Божие? Цялата тази глава е Слово Божие. Това, което Исус говореше на Марта, на Мария, това е Слово Божие. Нали? И те повярваха. И те повярваха, и видяха и повярваха. Те и преди това имаха вяра. Не можеше ли тоя, който отвори очите на слепия, да направи тоя да не умре? Не можеше ли, но не им стигаше вяра. И можеше, разбира се. Можеше да направи да не умре. Но те имаха вяра, че той, те знаеха, че той отвори очите на слепия. Те го говореха това. Така че не е вярно, че само е имало чудо, па не е имало Слово Божие. Нали, имаше и си Слово Божие. А човек може да повярва от една дума, от две думи. Нали, от две думи. От едно изречение. Аз съм повярвал от едно изречение. Това дете е спасителя на човечите. Край! Това дете, което се роди тая нощ, е спасителя на човечите. Това съм чул и съм повярвал. Няма нужда сега цялата Библия да я назубриме, за да повярвам. Може да повярваш от една дума. А може фарисеите, слушаха ли Словото Божие? Слушаха. Ходеха ли по Исус да го слушат? Слушаха. Повярваха ли? Не повярваха. Не повярваха. Ето, това Слово за тех не се отнасяш. Защо? Защото сами себе си направиха негодни за спасение. Те беха негодни вече. Както сега имам това откровение, 70% от българите вече са негодни за спасение. Те са отвърнали Божието Слово. Те са отвърнали Библията. Те не искат да чуят за Библията, не искат да чуят за вероучение, не искат да чуят. И като не искат, стават негодни. Макар че, ето и сега, днеска по телевизията имаше филма Исус. Никой няма да може да се оправдае съдния ден. Исус ще го... На 20 април 2019 година гледах ли филм Исус по националната? Гледах ли го? Ей, що не повярвам? Еми, мислиме, че то е литературно, някой измисли. Еми, мислехте, ето то. Но, защо не се получава така? Защото Исус казва, ако Отец ми не привлече некого към себе си, не може да повярва. Каквото и Слово да му набиваш в главата, няма да повярва. И затова е, факта е такъв, че ето вие чухте, Димитър Куличев говори за някаква информация, имат от Америка. 70% не вярват, че Исус е възкръснал. 90% не вярват, че ще има възкресение на мъртвите. Не знам колко не вярват. И това са от богословските факултети, от академии и духовни академии. Те не вярват, че това възкресение на мъртвите. Познавам двама свещеници, които заявиха, че какво възкресение, не виждаш и къде ги хвърлят. Един брат дойде от Димитровград, май беше. Той има фирма, погребална агенция. Той е брат, погребава хора. И пита свещеник: отче, ще има ли възкресение на мъртвите? Абе, ти нали виждаш къде ги хвърляме, бе? Какво възкресение? Нали виждаш къде ги хвърляме? И той ме пита: ама тия хора вярват? Ама не вярват, те са чиновници. Той не вярва, ама други вярват. Ето Иван Михов, той го познава. Ведицата го пита: има ли някаква надежда? Еми, има надежда. Не искам да не знаете за починалите, за да не бъдете без надежда, като невярващи. И тя му каза: ема, аз съм от невярващи. Еми, като си от невярващите, за вас няма надежда. Но за вярващите има надежда. Ще има възкресение на мъртвите. Един от свещеник и он от свещеник. Единият говори, че гледай къде ги хвърля. Ами горко им на такива учители, на такива свещеници, които се присмиват. Не е само свещеници, е, Кулисо ще ми каже, един пастир от Конгрешанската църква. Когато го поставят за пастир, го питат: вярваш ли, че Исус Христос е възкръснал? Питайте го следващия. И той отговаря: не съм му видял пантофите, за да вярвам.
и държавна сигурност го налага в Конгрешанската църква. И какво се чудиш? Ама той си отговаря. Той си отиде човека. Царство му небесно. Дай Боже да се е покаял. Ще има такива. Едни ще вярват, други няма да вярват. Едни ни вярват на нас, други не ни вярват. Тия дето ни вярват печел. Ето, тая жена пред миналия месец болна от рак, умира на химиотерапия. Каквото и казахме, всичко изпълни. Всичко! По мирния договор помолихме си и се прибрахме. И ми се обадиха по телефона, аз сам. Е така усетих сила и помазание. Брат Петре, знаеш ли какво стана? Какво бе? Ами Лили вика и Церена бе, рака изчезна. Рака го нема. Нема го рака. Защо? Защото ни повярва. А други се препират. Ама ти сектант ли си, ама ти кой си, ама ти откъде на къде ти ще ми кажеш? Еми, като искаш откъде на къде ще седиш там с Бог. Не може, трябва да повярваш на това, което ви казвам. Изсвърлете тия буклуци от къщите си бе. Абе, изсвърлете ги бе. Не може. Нема. Защо? Защото това са идоли. И Бог мрази тия идоли. Мрази идоли. Ето, идол, говорим и за центъра на София. Какво е това? Идол! Идол! Съжалявам, аз съм го казвал и сънувах, че Стефан Софиянски ми се закамва. Ама това сънувам, това казвам. СДС-то беше на власт. Стефан Софиянски кмет. И издигнаха тоя идол, центъра на София. И тогава аз сънувах съм, че той отгоре на тая погинали, това ли е, тя е събирателна. Нике, Афродита и не знам кои си, нали, в едната ръка държи лаво венец. Нике, победител. И той се заклати отгоре, назад и падна. И тогава аз им казах, с тоя идол ще падне СДС-то, ще падне и Софиянски. И точно така стана, точно стана. Защото те бяха напечатени по секциите там, където са тия избирателни секции. Е такива купища с снимката на тоя идол. Е толкова голема снимка и рекламират един идол. И искат Бог да ги благослови. Ама няма да ги благослови. И нас няма да ни благослови, когато рекламираме най-различни идоли. Няма да ни благослови. Очистете домовете си, огледайте се. Защото ще дойде вирушката и тогава домове, в които има идоли, няма да може да се избавите. Не може. Исус казва, ако те изкушава, ръката ти отсечи. Ако те изкушава окотото, извади го. А ние? Една книга ни изкушава, не може да изтвърди. Една картина на някой там, някоя разголена жена стои на милия ми брат на среща и викаме, махни го това бе, за какво ти е това бе? Какво е това тук на стената? Не могат. И си остават и пъшкат. Остават си с книгите, остават си с тия идолчета и пъшка. И така, брати и сестри, наближава, когато ще си спомним и за Христовото възкресение, още една седмица, нека да бъдем с всички християни в мир, да се молим едни за други, да не говорим по другите, уния не приемат възкресението, както ние го приемаме, уния не го празнуват, както ние го празнувайте го, както искате. Както искате, нали, обаждат ми се по телефона, брат Петре, ама знаеш ли, мъжа ми вика, ме ядосва, точно на Великден, ще ми донесе червени яйца, ще ми донесе козунак. Ми викам, какво бе, ти е донесъл, бе, ти е донесъл отрова. Като не искаш да ги яз, дай ги на комшиите да ги изядат там. Но искам да ви кажа, че в Библията е записано, на този ден да се яде сладък хляб. Какъв е бил сладкият хляб по времето на Моисей, аз не знам. Но този сладък хляб явно са слагали нещо, което го е послаждал. И за мен е този сладък хляб, който Моисей е заповедал да се яде, е козунака. Така че
не дейте се плаши от козонака. Това е идол. Не може и козонака да е идол. Ти не се молиш на козонака. Ядеш. Ядеш сладък хляб. Това е. Но за яйцата, че са на червени или сини и така нататък, не дейте да разчитате, че червеното яйце ще ви донесе здраве и дълъг живот. Не може червеното. Не може синьото яйце. Не може зеленото яйце. Но тия неща, тия яйца, ако са в храма и върху тия яйца се произнася молитва и се казва: Отче, святи и правени в името на Исус, освети тия яйца, освети това козона, освети това агънце, освети това хляб. Те са осветени. Те са осветени, не се плашат. Те са осветени. Яжте, а па ако не искате да ги ядете, донесете ги на мен, аз ще ги ям. Добре. Не се плашите, бе, хора. Радвайте се, че е дошло Възкресение Христово. Също е от свещите. Бех в на едно Възкресение в Света неделя. Минавам от там по площада и гледам един майор в полицията, духа свещите на баба. Оди от... И духа свещите и аз от Евреи. Другаро е майор. Какво? Не се гаси той, що не гаси. Гаси се, гаси се. И почна пак да тук. А те бабите отидат от тази млад... Обаче ни отиде при младежите. Една група младежи се нареди им така, така ячки момчета и си запалили свещи. Там не им духа, а на бабите духи свещи. И бабите отидаха при момчета, запалиха си свещите и аз викам: Другаро е майор. Какво? Ето, не се гаси той, що не гаси. Бабите си запали. Оставете ги, бе. За тех това е една радост, една светлинка ще си занесе. О, това е старозаветно. Какво му е старозаветно? Какво му е старозаветно? Старозаветно е, защото не е имало крушки. В Стария Завет не е имало крушки, не е имало неоново осветление, а е имало свещи. Имало е свещи. Имало ли? Има ли свещници в Стария Завет? Има ли седем свещи там на Мойсей? Свещи? Има. Какво се плашите? Какво се плашите от свещи? Но, за съжаление, нашия народ е непросветен. Трябва да си кажем истината. Моята съседка се ли разболя от рак? Когато отидах у нея да си поговорим с нея, и казвам, а те нямаха деца, и казвам: Господ е силен. Тя изплака, 7 години няма деца. Тормозия се кървата. Ето и дени тук, оставени без наследство. Викам: Господ Исус Христос е силен да направи, да отвори отровата ти и ти да зачениш и да родиш син или дъщеря. А тя ме пита: кой е той? Това е моята съседка на една площадка до мене, вратите ни са. Кой е тоя? А всеки понеделник у нас се събираме на молитва. Всеки понеделник се събираме по 20-30 души и тя знае, че се събира. И знае, че имам Исус Христос в Гециманската градина, една голяма картина. Кой е той? Абе, викам, ти къде живееш? Ти не си ли влизала в Александър Невски? Не си ли някоя църква да влезеш? Вика: аз всека сутрин, преди да отида на работа, влизам в църквата Света Петка и пала една свещ. Защо я пали? За здраве. Пала една свещ за здраве. И тая жена, която всеки ден влиза в Света Петка и пали по една свещ за здраве, не знае кой е Исус Христос. Какво е това? Еми, викам, нашите, моите родители са били комунисти, нашия дом не се е говорило за Бог, не се е говорило за Исус Христос. Аз се панавих с главата. Как може да има човек в София, който да не знае кой е Исус Христос? И се оказа, че има. Ето, виждате. Има хора, които всичко го правят за здраве. Пала свещ за здраве,
яйце за здраве, козунак за здраве, сега ще има утре борба за здраве и всичко е за здраве. А здравето, а той, който дава здравето, не го познава. От него е здравето, от него идва здравето. Тия неща наистина имат вид на благочестиви и са осветени. И те са осветени от молитвите. Но той, който дава здравето. Обаче вярата ни къде е? Вярата ни е в земните неща. Нали? В земните неща. А Бог каза на самарянката. Кой каза? Вие се кланяте както не знае. А ние, юдеите, се кланяме, нали, защото тя каза, вие, юдеите, се кланяте в Йерусалим, а ние трябва в този хълм да се кланяме. Истинските поклонници се покланят на Бога с дух и истина. Дух и истина. Обаче човек иска да му се поклони с материално нещо да покажа. Добре, извинайте, че ви задържах. Има ли пак някой да каже нещо, да попита нещо? Ако няма, няма. Да се изправи. Слава да бъде на името ти, Господи, благодарим ти за този следобед. Благодарим ти за това, че беше посред нас. Амин. Усетихме твоето присъствие. Молим ти да дойдеш между нас с по-голяма сила и през тези дни да забравим земните грижи и да си спомним за Твоите страдания. Молим те, Господи, брат Веско закъсня, ние те молим и за баща му, за майка му и за него самия. Благослови го, помилвай го, молим те, Господи, за тия, които и нямаше на събранията и сега дойдоха, помилвай ги, докосни ги, благослови ги, тех и родителите им, и близките им. Молим те, разпустени с Твоя мир сега и нека благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бог Отец, общението и ръководството на Святия Божий Дух, един Бог в три лица да бъдат с всички нас, с домовете ни, с родовете ни, с църквите ни, с народа ни, с управниците ни и с църквата на Господ Исус Христос в целия свят. От сега и до века. Амин. Амин. Алелуя. До нови срещи.